Добре. И след това, като направим кутиите, нали, разтръсваме ги така и колкото е големината на жълъда, толкова навътре се слага в почвата. Значи може елана сам да го видиш. Ела. В смисъл ето така и се слага навътре, нали, с това, надолу. И това се покрива. След това може дори малко пясък отгоре да се сложи, а отдолу се побива с нож. Ето и тук зимния дъб. Ето го, тук се слага, два зимни дъба за това. Ето така. И това е един до друг. И така ги нареждаме и след това презимуват и на пролет, още докато е студено, отиваме, правиме дупка, слагаме го. Тая пръст, която сме извадили от дупката, я слагаме отстрани, на нивото на земята. Отгоре може да сложим шума или листа, за да може да се запази влажността и това е. И ги поливаме, ако може. Край.